че съм отново в къщи в България, стигнал до дома. И за мен просто дълго време си взех това моето време да се завърнеш отново такова чувство и да се завърнеш отново в бахтената къща. Чувствата ми са много така положителни, много топли и се радвам много така чудесна идея за Академия на изкуството в Сливен, за дело на общината и адмирирам това нещо. Благодаря още, че аз с моите участници може да бъдем част от тази академия. Тук също много сърдечно искам да благодаря на организацията на нашата академия, госпожа Чиликова, госпожа Кумарова, която постоянно сме в контакт. Да, госпожа Кумарова е. Тя е просто като чиличка навсякъде, във всички проблеми, за което благодаря сърдечно още веднъж. И аз се включвам с големи благодарности. И тримата се включваме. Тази година аз съм избрал една приказка, така да кача на сцената, на Сен-Санс, Карнавал на животните. Мисля, че ще бъде много интересно и би било много хубаво. Бях се умял на време да направя контакт с кукения театър, но беше късно вече, защото лятно или рано, но живота даде за бъдеще, затова в Германия взех само маските на животните, които нашите деца ще си ги сложат и ще ходят по сцената и ще презентират различните животни по време на тяхното музикално изпълнение. И това произведение е солистка главния инструмент, главният инструмент е пианото. Солистка на нашия концерт ще бъде Марта Бецарос. Тя е една изключително много добра пианистка, музикантка. Историята е много така интересна също. Родена в Германия, завършила в Швейцария, работи в Стара Загора. Тя е първата репетиторка на операта в Стара Загора и ще бъде солистка на нашия спектакъл, на нашия концерт. Другият солист на нашия концерт ще бъде Бори Комучев. Той също с една много интересна такава история. Мой със студент. С него завършихме музикалната консерватория в София и се разделихме пътищата. Той отиде в Париж, той отиде в Франция, концертираш артист, солист в филхармония, преподавател и сега се разбрах, че напоследък също пее. И сега решихме да се съберем тук в нашата лятна академия. Той ще бъде солист на обойния концерт на Марчело. Това е един великолепен концерт, разкошен концерт, който сега се според е най-хубавата част от всички главни части на произведение за соло и оркестър. Дали Моцарт предметния концерт или Марчело обойния концерт, но това може да го докажем на нашия концерт. Да. Той също ще вземе участие при госпожа Шибанова. Да, той не се обади. Любопитен да го чуе как пее Бах, се е специализирал повече Шуберт. За съжаление, аз няма да мога да присъствам на вашия концерт, защото след нашия концерт на 10-ти, много така хубава работа, аз съм си такъв. След концерт аз тръгвам за Германия. И на 12-ти чертувам генерална репетиция с нашия музикоправен оркестър в Берлин. И на 13-ти концерт, заради този концерт, аз съм Ще го запишем тогава и ще го изпратим. Този концерт е много интересно също за това концерт, благотворителен концерт за нашия проект музиката в столицата. Тук искам просто само няколко думи да спомена за нашия проект музиката в столицата. Този проект музиката в столицата го създадохме с моята Мария Халшев преди 17 години, но този проект за моя изключително голямо щастие стана общ продукт на нашата община Сливен, нашата общественост и на нашия проект, на нашите преподаватели в проекта. Нашето последно участие беше с Деси Добрева и Нешка Роблева, където те изнесеха съвместни концерти в Стара Загора и в Бургас. Бяхме поканени на други, обаче поради финансови причини не можахме да... Не финансови, като време ставаше въпрос, не можахме да осъществим тези концерти. Това се разбираше едни събития, които на нас просто остават изключително голямо удоволствие и да видим как децата израстват и се намират къде чрез нашата музика казвам,
това е щастие. Тази година поредната студентка имахме вече, която се направи кандидатурата, да се надяваме, иска да запише медицина, медицински палци, да попълни бройката на нашите медицински следващи студенти. Мидела в Франкфурт и Фани в Стара Загора. Да. И скоро нашия проект беше избран като проект на годината. И това благодарение, разбира се, на нашата публика, телевизионна публика, радиопублика и слушателите. Да, точно това искам да кажа. Точно това искам да кажа. И затова бих искал да направя един апел, покана към нашата сливенска публика, да ни подкрепят на нашия концерт на нашата Държавна академия. Благодаря ви много, още от сърце за всички.